Здравейте хора, с вас съм пак аз, Митко. И днеска намерих нови две лупи. Нищо особено. Ега едната. Сега да сложих едната на екрана. Е така е без, е така е с. Ето и другата. Да ги изпробваме на телескопа. Същото е. Да видим с другата, която леко слага нещата мазни. Пак е добре. Да вземем силната лупа. Слагаме. Не мога да прогресна. Така. Взимаме тая, с която започнахме. Не може. Е така е без. Малко се вижда, че ми падна лупата. Не мога да държа както трябва. Ето. Ето фанах. Ето. Видяхте ли? Сега да изпробваме другата лупа. Така. Така е с нея. Нищо не се вижда, бе. Мисля, че знам. Ето. Всичко е черно. Не, ето. Видяхте малко, нали? Да. Да оставим тези две. Сега да махна тази другата лупа. Така. Ама не знам какво ще стане с тая. Не съм опитвал. Така. Слагаме. Е така е без. Ега тая. Ето с лупа как изглежда. Вау! Без е по-гадно. Тия двете много ми помагат. Трябва да опитаме и тая. Тая не съм сигурен много. Ще е също, нали? Вау! Мога да кажа, че е малко по-добре. А сега да махнем и тая голямата. И да сложим най-силната, която имам. Ей, тая. Майко. Взимам лупата. Ето, слагам. Трябва да взема. Ето. Така е без. Така. Така е с лупа. Не, по-хубаво си беше по другия начин. Така. Оставяме тая и взимаме ето. Слагаме го. Това е много готино. Много ще им помогне тази лупа, бе. Тя е най-готината. И сега намахнем това. Мисля, че това беше всичко за видеото. Абонирайте се за канала. Слагайте лайкове. И ще се видим другия път. С вас беше Митко. И чао от мен.